бе, Родопи, къде ла? Въобще, учила съм само, значи кама училище, че има Балкан, Родопи, мислех, че или Балкан като парни, да не обитаемо, разбираш ли? Като горе, не да знам аз, така красотата, какво ще чудо. Кой му идел на къла и вика, а се представиш пък где Индия, пък где баби са Остазови? Мали! Кой му идвал на къла, нито знаеха района, нито нищо. Не съм чувала въобще. То широка плана да гледаш Балкана. Боже, боже. Много хубаво там нагоре. Има и язовир голям. То като на Циговчар, язовира. На Циговчар язовира кой е? То след минахме с нощи, дед го видяхме от дясната страна. От дясната страна, да, видях аз. Голям язовир. То минава към горе, язовира. Тъй ли? На широка плана, да. После до спад. Голям язовир. Има и голям мост нагоре. Към широка плана. Широка поляна. Тук е нова махала. Да, каза гърдана. Там имаше преди една седмица Софи Маринова дойде. Каза Гергана, че ти ходи нагоре. Можахме да гледаме Софи, но много късно отидохме. Ами ви трябвало, не знаехте ли, че отидете по-рано? Откъде да знаем? Той обаче казва късно ще ходи. И ви отидахте по-късничко. Той по-рано дошла. С устата. Тъй ли? Деца, дует, баби гледам, вади ми се песни, не всичкото се с устата двамата. Дуетите. Те тук се идват постоянно на това. Да се почуват? Не. Да пеят? Да пеят идват. И Преслава идва. И гледай каква пара плащат тук, бе! Всичките певци идват. Какво няма да дойдат, аз направо с нощи ми с шашнак са така. Да. 600 лева на това. На час, ти представяш ли си колко бакшиш? Служи си една каблема, Гергано, ако ти случи. И направи сметка, не викаш и на бакшиш, а колко бакшиш има? Колко бакшиш има?